Искаш ли да научим кратко стихотворение? Yes. Да. Супер! Стихотворението се казва "Аз съм българче" от Иван Вазов. Той има само 4 стихчета. Чуй го първо. Аз съм българче. Аз съм българче. Обичам нашите планини зелени. Аз съм- Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно любя, тача и милея. Да започваме. Може да попиташ как беше стихчето или да поискаш почивка по всяко време. Как Аз съм беше? българче. Обичам нашите планини зелени. Аз съм българче. Обичам нашите планини. Не е същото, опитай пак, стихчето е "Аз съм българче". Обичам нашите планини зелени. Аз съм българче. Обичам нашите планини зелени. Добре, чуй следващото. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Българи да се наричам, първа радост е за мен. Не е същото, опитай пак, стихчето е "Българин да се наричам, първа радост е за мене". Българи да се наричам, първа радост е за мен. Да, сега следващото. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Аз съм българче свободно. В край свободно. Не е същото, опитай пак, стихчето е "Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея". Аз съм българче свободно. В край българ... Отново не е така, опитай пак. Почивка по всяко време. Как беше стихчето? Аз съм българче. Аз съм българче. Да, сега следващото. Обичам нашите планини зелени. Обичам нашите планини зелени. Добре, чуй следващото. Българин да се наричам. Българин да се наричам. Не е същото, опитай пак, стихчето е "Българин да се наричам". Българин да се наричам. Добре, следващото. Първа радост е за мене. Първа радост е за мене. Да, сега следващото. Аз съм българче свободно. Аз съм българче свободно. Добре, следващото. В край свободен аз живея. В край свободен аз живея. Добре, чуй следващото. Всичко българско и родно. Всичко българско и родно. Добре, следващото. Любя, тача и милея. Люба, тача и милея. Сега отново да повторим стихчетата едно по едно. Аз съм българче. Аз съм Обичам българче. нашите планини зелени. Обичам нашите планини зелени. Не е същото, опитай пак, стихчето е "Аз съм българче". Обичам нашите планини зелени. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Първа радост е за мене. Почивка. Искаш почивка? Добре е. Благодаря, че учи с мен стихотворението "Аз съм българче". Чао, чао. Българче свободно, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Да започваме. Може да попиташ как беше стихчето или да поискаш почивка по всяко време. Добре. Повтаряй след мен. Добре. Аз съм българче. Аз съм българ. Обичам нашите планини зелени. Обичам нашите планини зелени.
Обичам нашите Аз планини. съм българче. Аз съм българче. Обичам нашите планини зелени. Обичам нашите планини зелени. Чакай го в паузата да си говори. Като го повтори, Аз съм българче. почваш чакаш. Обичам нашите планини зелени. Сега. Аз съм българче. Обичам нашите планини зелени. Добре, следващото. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Да. Искаш ли да научим кратко стихотворение? Да. Супер! Стихотворението се казва "Аз съм българче" от Иван Вазов. Той има само 4 стихчета. Ще изчакаш да свърши и тогава ще кажеш. Да започваме. Може да попиташ как беше стихчето или да поискаш почивка по всяко време. Повтаряй след мен. Аз съм българче. Аз съм Обичам нашите планини зелени. А сега покажи. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Да, следващото. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Българин да се наричам, първа радост е за мен. С приобърка. Да, аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Аз съм българче Обърка. свободно. Опитай пак, стихчето е "Аз съм българче свободно, в край свободен аз Виж живея". как разбира българската реч, че не си го казал добре. Почивка. Почивка. Искаш почивка? Добре е. Благодаря, че учи с мен стихотворението "Аз съм българче".